И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Селен Домака и както виждате днес съм в Бъдър PvP. Реших да снимам поредица в този клип, няма да е постоянно да снимам в него, защото идва училището и аз няма да мога да използвам компютъра. И сега ще снимам малко Бъдър PvP, какво правя, как оцелявам. PvP може да ходим да се бием. Извинете. Може да се разхождаме из ларповете, може да вотваме. Значи ще има една малка поредичка, ще видим колко ще е дълга. С Калян БГ ще снимам също. И тук ще се оцеляваме двамата. Ето имаме спаунър на крави даже. Ама няма да снимам само тук, както казах. Ще снимам и в Kinecraft, ще снимам в Hypixel, в Kohi, ще снимам Vortex, ще снимам в ddc.network. И така. Сега да започнем нещо да правим. Така. Ще е тук намален. Така ми харесва. Сега, мисля в този епизод да отидем до Недъра и там ни трябва малко, доста кварц. Така. Само да изчакаме да ни телепортне. Их, на друго място е вече. Добре. Значи трябва ни от кварца. И хора, ако се чуете защо не ми виждате мишката, това е заради бандикама, съм го направил да ми се вижда мишката, ето виж, опа. Мишката не ми е настроена, да се вижда. Стрелкичката. Така, трябва ни кварц. Ето. Така. Хора, относно giveaway, съжалявам, че нямах микрофон. Повече няма да се случи. Много съжалявам, че нямах микрофон. Giveaway ще се проведе на 10 септември. Само това да кажа. И че бъде на интро, защото вие сигурно сте няма как да сте ме чули какво съм говорил през, когато съм снимал клипа за giveaway. Ще бъде интро. И това интро ще е, по вашия избор. Аз само ще стегля победителя, но задължително трябва да сте написали коментари и да сте харесали клипа. Трябва да сте написали нещо за мнение за моя канал, дали ви какво да снимам и да сте харесали клипа. Това е, друго не е. Ако искате се абонирайте, за да може да не следите какво правя, кога качвам клипове, защото ако ви харесват моите клипчета, ще съм щастлив и аз да имам и абонаменти от вас. И само да кажа едно нещо, някои хора мислят, че правя всички клипове за пари. Да, то се знае, че YouTube дават пари, но не YouTube ги дават, ами трябва да станете партньор с фирма. А аз не съм. Както виждате, аз не ми трябват пари, защото си имам всичко. Не ми трябват пари. Просто снимам за удоволствие и на вас да ви харесва, да правя нещо през свободното си време. Защото няма какво да правя. Освен да чета и да пиша уроци. Ама това е друга тема. И така, и там има кварц. IP-то на Бъдър PvP ще бъде в описанието, само да кажа. И искам да ви попитам също на какво да снимам вече, защото на Майнкрафт малко ми дотъпява и не може се на Майнкрафт. Не знам вие на какво искате да снимам. Пишете в коментарите, първо се и запишете. Там на giveaway, кога съм го заснел клипа. Там трябва да се запишете и аз ще го изтегля победителя. И победителя ще се свържа с него. Трябва да се напишете и скайпа даже. Значи трябва да напишете така. Мнение за YouTube канала ми, дали да продължавам да снимам на еди какво си. Се свържа с победителя,
Ако той не отговори, нали, до колко си дена, ще дам наградата на някой друг, който е написал втори коментар. Той ще вземе наградата, нещо такова ще измисля, не знам. Така, колко кварца имаме? 2 стака. Това трябва да ни още малко. Трябва ли 5 стака поне, за да правим. Едно нещо трябва да правим с Каляна, но забравих аз каквото и знаем. С кварц беше само да кажа. Ще съм много щастлив, ако искате да играете с мен, защото сега няма с кой да игра, ами е скучно и реших да снимам. Затова, ако искате да играем, ми вземете скайпа, той винаги е в описанието. Ще поствам вече и клипове, ще се постарая да поствам в Facebook. Само, например, този клип ще се опитам да го поствам в Facebook, ама колкото е по-дълъг клипа, толкова по-лано ми се качва в YouTube. И така, затова. Аз имам перли, ще не отиде там, има глава в този. Така. Какво? Окей, хора, ще паузирам клипа да видя какво е станало. Хора, върнах се, нещо имам проблем с сървъра. Но пак сме 16 човека, както винаги. Искам да кажа, че и в сървъра стават много голями евенти. И е много интересно. Бяхме отишли за Недър. В Недъра. Ама поне кварц ми се запазил. Това е много добре. Вижте, имам глава. Над моята глава. Тук ще ви става. Вижте. Ей! Така. То спаунер ще... Трябва да не знам. Това бокс ще го щупа за малко. Така. Сега ми трябва запалка, бе. Си забравих. За палката. Това може да пали. Така, сега. Искам да видим на кое място ще ми спалне. Вадим меча. Иха, на същото място. Хепи. Не на същото е. Така. Доберем малко каварт, да оберем. И колко вече имам още малко. Може и 3 стака да не са 5, ами ще са 3. Че не ми се ходи вече в нея. Така. И още други. Така. Нека ти откъде го бера. Да имаме и левелче, защото нямам. Така, да се връщаме. Имаме си доста вече. Доста сигурно количество. Къде стоеше кварца? Ето моя работче. Джамбулска. Имахме джамбул 2, ама сега затрих някъде. Сега да намеря. Вижте колко много книги. А те всичките са тъпи. Ето е. Та полушанка с Каяне намерихме, един беше умрял и само тя беше останала. Кварца къде беше? Ето тук беше. Да, тук ще. Така. Сега да отидем на спауна. Да видим кое има. Така нещо. Чест, може да ти използвам, бе. Виж как е сладък. Чест, мен. Вау! Така.
Сега да видим какво да правим тук. Това флора да не да говоря от 5000. Ще не го разбирам. Сървъра май беше български, не забрах. Българ PvP. Да, и беше български, има и англичани даже. И знаете ли какво хора ще направим сега? Ще се помъчим да скочим ония гадния джъмп, който аз не мога да скачам. Така, сега да отидем. Така, да се наместа. Чакайте. Ако искате хора, както казах, да играем, ми пишете по скайпа, той е в описанието. Винаги, ако не забравям, когато съм разсеян, забравям да сложа даже и име на това. На типа. Чакай. Значи, хора, за малко ще паузирам и пак ще се върна, защото в една дискусия трябва да отговоря. И хора, върнах се. То даже не стана може. Така. Сега да си поставим една голяма цел. Да скочим така джамп. Майко. Ей хора, ако може да си... Ако снимах с към тази доса да бях на псува 30 пъти, защото ще да го мутнам. Да, не се чувам. Че се псувам. Успях! Не успях. Пак не успях. Хората знаете, че мога да снимам на GTI 5 на каквото искате, само ми пишете. И така, сега. Ей, ще щупа без да искам клавиатурата, е. Пак някой пише. Много пибитка, бе. Не мога сега да отговоря, снимам. Аре, тръгвай, бе! Знаете ли какво хора? С нами. Писна ми. Ще... Мисля, това не заклипва. Ако ви е харесал, харесайте го. Абонирайте се, ако искате да ме следите всеки ден. Благодаря, че бяхте с мен и чао!